Да, и табелите горе, Варна, Марна. Там ще... Зак, как е? Добре, добре. О, И белугата табелата за тук. Варна. Ай, железен си, бе. Чакай. И то като миниш... Да вадим ли от нали, другите? Да табелите, свова ли тая? Като и в Търново. Да, може да... Ама не. А? И се качваш по един байер нагоре се качваш. И след 2 км я сбирай Ок, не там. бързи. Брат, стряза ми ръката. А? Стряза ми ръката. Как? Фанах корда. Да, и след 2 км я звира. Да, то се пада в дясно и на барак. Ще видиш. Охо. Има табела отпред, да. Да, я звир. Жива риба я звир. Да. Като излезеш от Търново вече, то караш Чакай да го по кепна. магистралата само. Зак, ще влизам да го кепвам. Чакай, И табелата Варна. И като влезеш, и като излезеш от Търново, качваш по един байер Я нагоре. покажи за клипчета. Караш бавно и Чакай. обратно. После ще направим няколко клипчета, такива по-дребни, разбираш ли? Чай, че тя не мога да я Мами, ще потегли другата, да свова ли другата? Не. Аз я държа, брат. Да свърши. Да, тупни я. Само я тупни надолу. Тупни я. Така. Дай кепчока да... Не, един трактор. Опа, тръгна да развил. Ей, Зако, ти ги убиваш тия белуги, майка им да е. Зак, обърни се!